всички вместе с новия броя на любимото си предаване, което всяка седмица ви информира за всичко най-актуално по любимия клуб, защото светът е вера. Аз съм Емил Димов, ето какво ще видите в днешното издание. Видео от снощния двубой с Литекс, новини от клуба, новата база за юношите, новите неща в магазина и новите дати за обиколките на стадион Берое. Всички резултати от школата. Гостувани Атанас Димитров, тренер в детско-юношеската школа на Берое. Какво предстои тази седмица? Светът на Берое вие може да се включвате в предаването ни чрез официалните профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовете ни или на вашата стена с хаштаг Светът на Берое и най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. Въпросът ни днес, с който може да спечелите подарък, е една фотозагадка. Питаме ви кой е играчът на снимката. Очакваме вашата отговор във Facebook или Twitter, просто напишете отговора на играта, използвайте познатият ви вече хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познавам, както винаги става по-близо, ще бъде избран след жребий. Наградата тази седмица е ваучер за посещение на обиколката на стадион Берое за 4 души. Светът на Берое ние продължаваме по същество. Снощи в Стара Загора Берое изигра поредния си двубой от тази група. Вижте какво се случи в двубоя с Литекс в следващия видеоматериал. Берое победи Литекс с 2-0 в матч от 14 кръг на А група. Елиеш 29 и 69 минути бе точен за беройци в срещата. Матчът се отличи с добри атаки и пред двете врати, но зелените бяха по-активни и заслужено спечелиха трите точки. Преди този двубой Берое вземаше 6-та позиция с 21 точки, с една по-малко от Литекс, който имаше 22. Зелените загубиха последните две гостувания, Ловчанли пък победиха Локомотив София. Контузеният му пък остана извън групата, вместо него на върха на атаката започна Станислав Костов. Илия Мунин започна като десен бек, а в защита бяха още капитанът Иво Иванов, Лари Завиров и Веско Пенев. Опорни полузащитници бяха Георги Костадинов и Авасан Дие. Венци Христов и Леш Салинка как бяха зад Костов. Във втората минута Киркак центрира от фаул, топката попадна в Иво Иванов, който стреля, но кълбото и кошира в играч на гостите и излезе в ъгъл удар. В 8-та минута топката премина през Армандова и Юши Руйлмар Джордан и Данил Асприля, който намери Страхил Попов на десния фланг. Бека центрира в наказателното поле, където Румен устреля, но кълбото и кошира в кръка на Брънчева среща на прешната града, излизайки в ъгъл удар. 4 минути по-късно Венци Христов изведе Салим Киркар сам срещу стража на гостите, който стреля. Топката обаче бе избита в ъгъл удар от Баривиера. Елиеш изведе Ласан Дие на стрелкова позиция в 15-та минута, но след удара на последния топката премина над вратата. В 21-та минута Киркар получи топката в наказателното поле след многоходова акция и центрира опасно, но бранител на гостите изчисти ъгъл удар. Зелените поведоха в резултата в 28-та минута, когато след многоходова акция за Берое Салим Киркар центрира отляво. Елиеш стреля с глава и прати топката в мрежата за 1-0 в полза на Берое. Ето още веднъж попадението, с което Берое поведе в срещата. В 37-та минута Веско Пенев намери Венц Христов на левия фланг. Нападателят премина през бранител и върна топката от тази линията към Станислав Костов. Защитник на гостите обаче изпревари играча в зелено. След почивката в 47-та минута Данило Асприля напредна от дясно и центъра в наказателното поле, но защитата изби.
Минута след това Венц Христов пробва да изведе Станислав Костов в наказателното поле, но Винисиус излезе добре и посрещна нападателя в зелено. Бароч организира отлична атака в 53-та минута. При нея първо Киркак центрира отляво в наказателното поле, където след рикошет топката попадна Фелиаш. Той овладя автора на първия гол, стреля от дъгата пред наказателното поле към долния десен ъгъл на вратата. Винисиус избино и нямаше играч на Бароя, който да направи добавка отблизо. Киркак отново центрира, но вратарят улови. В 61-та минута Ваюши подаде пред наказателното поле за Данило Асприля, който стреля по земя, но Макенджиев нямаше проблем да лови. Вторият гол за Берой дойде в 69-та минута. Беройът се развиха атака по левия фланг и Елеш бе фаулиран. Топката бе центрирана от Веско Пенев в наказателното поле, където Аласан Дея е спря на гърди за Елиаш, който насочи отблизо топката в мрежата за 2-0 в полза на Берое. Още веднъж второто попадение на Елиаш за 2-0. В 75-та минута след дълъг пас по диагонала към Венци Христов в дясно, той пусна пас успрени на голнията пред наказателното поле между Елиаш и Костов. Елиаш прегра добре защитата, но Костов бе набрал прекалено голяма скорост и не успя да засече. 4 минути след това топката бе центрирана за Аласан, който свали с глава към точката за дуспа за Елиаш. Бразилецът продължи наляво към Киркак, който пробва шут от воле в наказателното поле, но топката попадна в ръцете на Баги Виера. В 86-та минута при борба за висока топка Макенджиев изпусна кълбото в наказателното поле, Иво Иванов обаче успя да изчисти преди Джордан да насочи към опразнената врата. Това бе всичко и Берой победи. Да поможем на пет ми да помним за днешната ни игра. По-рано в предаването попитахме кой е играчът на снимката в нашата фотозагадка. Очакваме вашите отговори в Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта, използвайте познатият вече хаштаг или добавете като коментар под въпроса с вашето предположение. При повече от един познал наградата, разбира се, ще отиде след жреби. Този път се борите за ваучер за 4 човека за обиколката на стадион Берой. Светът е правилен и по традиция продължаваме с новините. Ремонтните дейности на бившата база Локомотив вървят по план и вече започна полагането на естествения тревен чим на обновеното помощно игрище към стадиона. Комплексът вече получи и ново име – спортна база Берой. Всички обновления са направени за и в полза на детско-юношеската школа на Берой. Новият комплекс има за цел да спомогне за развитието на школата и улесни работата на треньорите и децата. Какво бе направено тук? Още преди година самият стадион бе с нов терен и прие различен двубой от първенствата при всички възрасти. Освен терена, вече са освежени съблекалните и тренировските стаи на бившия стадион Локомотив. Преди няколко месеца стартира обновяването на помощното игрище в комплекса, което бе в изключително занемарен вид. Сега започна полагането и на тренировъчния чин, който е по подобие на тренировъчното игрище на представителния тим под Аязмото. Под него е изградена дренажна и напоителна система със собствена станция. Изградени са нови огради за заграждения и нова трибуна, която ще разполага с 470 места. Поставено е и охранително осветление. Много нови и интересни артикули ви очакват тук в официалния фен магазин на клуба. Вижте какво може да намерите тук.
Ясни са новите такси за обиколка на стадион Берое за месец ноември. Очакваме ви на 8 и 15 ноември. Може да се запишете за някои от нашите турове чрез един от следните начини. Чрез формата в официалния ни сайт, чрез заявка на имейл адрес tours@beroe.bg. Там е нужно да напишете името си, датата, за която желаете да се запишете, и часа. Ако записвате повече от един човек, е нужно да го уточните. Няма възрастови и всякакви ограничения. Последният начин за записване е на място в официалният фен магазин на Берое, който се намира на стадиона под Ерязмото, северозападният вход. Работното време е от понеделник до сряда и събота и неделя от 10 до 18.30 часа, а почивни дни са четвъртък и петък. През седмицата се избяха двубоите от турнира за купата на БФС в трите възрасти. Старшата отпадна от Черноморец, Берое 2-1 загуби от Ботев в Пловдив, а Берое 9-9 победи Лудогорец и се класира напред. След малко в предаването ще ни гостува треньорът на победителите Атанас Димитров, а аз ви предлагам да видите всички резултати от школата за изминалата седмица. Светът е Берое, сега на гост е Атанас Димитров, тренер от школата на Берое. Господин Димитров, здравейте и благодаря, че поехте на вас, че сте поканали за гост предаването. Здравейте, благодаря аз. Да започвам от актуалните неща, честита победа първо и поздравление за последното, на което турнира за купата на БФС. И така да започвам с коментарите за двубоя с Лудогорец. Благодаря. Коментарите за двубоя съвсем накратко, че заслужено победихме. Всеки отбор като Лудогорец на възраст юноша младша възраст. Надиграхме ги по някои основни показатели, но не винаги това носи победа в конкретен матч. Можехме и да ни победим. Но като цяло тя ще наблюдаваме и видеозапис. Днес ще стане това нещо. Като цяло превъзходството може да е с малко, мисля, че беше наша страна и там. Казвам, че за нас, за мен, победата е заслужена. Абсолютно аз съм това мнение, но двубой по второто полувреме така може да бъде по-добър резултат, но гледаме, съжалявате ли? Ами, съжалението е не толкова за резултата, колкото от обстоятелството, че можехме по-рано да решим мач, за да не стане по-лесен. Не се получи това, което искахме. Но така или иначе, от друга страна пък мотивацията ни се поддържаше до края, защото един гол е много крепък аванс. И до последно не се знаеше всъщност крайния победител, както ние можем да вкараме, така можем и да получим. Но така или иначе, един е много за нас и така приключим аз. Добре, очакваш се тежък двубор като съперника, продаха ли се тези очаквания и беше ли допълнителен стимул от Лудогорец за вас, за децата? Знам как се работи там в момента. Ами, допълнителен стимул, просто взето, не знам как трябва точно да се изразява, но достатъчен дразнител, може би, самото име Лудогорец, който сега е най-актуалният отбор в България, взимам мъжкия им отбор. И факт е, че ние преди 4 месеца на турнир в Албен играхме срещу същия отбор и за първи път ги видяхме какво точно представлява. Значи там загубихме 3-0, но играхме човек по-малко, може би в 2-3 от мача и създаваме доста положение за гол. Ако те преди това показаха страхотен футбол на тази възраст, на този турнир в Албена. И така иначе загубихме там, наистина не загуба беше там. И в това отношение имахме, може би, така, някаква степен очакване, че ако отново се жребяме от едини границите, представата няма да бъде 3-0 вече за тях. И имаме сили да ги устраним. И това стана така, вътре между нас и оговорихме с децата, нали, с мен, че още на този турнир някаква степен нямахме готовност. И приехме себе нормално и общо взето бяхме убедени, че имаме сили да ги победим. И това се потвърди. Добре, миналата година се представите страхотно на републиканството, сега напред за купата. Вашите очаквания за това?
какво очаквате да се случи? Жребият важен ли е? Преди може да стигне от Бога според вас? За миналата година стигнахме четвърт финал. Аз не бих се изразил с тази дума страхотно, защото в крайна сметка ние не сме взели купата. Но... Имаше и качество в играта, въпреки че аз не съм толкова много доволен от качеството. Знаете, тренер доволен няма и в крайна сметка нещата, които ги искаме да ги виждаме като представяния в мачовете, винаги с нашите глави са в по-идеална така форма. Но все пак говоря за момчета, които са на 15 години. Значи имахме една голяма атлетик с моята турнир за републиканското на този етап, след това те ни установиха си един гол разлика. И точно тогава тези деца проумяха, че всъщност те ни отстъпват на тези, които по всеобщо мнение се считат за най-добри в България и за стадия. И сега те вече имат малко или много на какво да стъпят, някаква база, на която те вече виждат, че няма място за притеснение, освен едно уважение, няма нужда за прекален респект към тези отбори. Пък и крайна сметка децата, които тренирам аз, знаят, че след като се върват, те трябва да бъдат равностойни дори на моменти да са по-добри от най-добрите в България. Нали? Затова сме добро и работа. Така че това не е отговор на този въпрос. Аз съм на същото мнение и според мен отборът има сериозни победи, всеки особено домакински матч. Именно това има предвид победителите, че тук миналата година за републиканското. Съпадя ли едно момент с вашето, че ние можем да победим на всеки отбор на тази отбор, нали? В случая за вашия отбор. Други най-силните, особено са, че домакинските матчове са представят и страхотно. Аз съм наблюдавал много за отбори. Ами... Да, наистина мисля, че имаме сили да победим, който и да е било. Обаче, за да кажа това нещо, така натваряме на скоба, по-скоро за мен е важно, без значение срещу кого ще се падне, ние да играем футбол, който е по-комбинативен. И в това отношение, ако ние победим отбор от най-добрите в България, понякога може да бъде за сметка на други компоненти от играта, като например с повече характер, както примерно беше преди два дена този матч. Защото не всички мачове се печелят само с изкусна техника и с красива игра. И това нещо сме се опитал да втълпя на децата. Затова, че да, възможно е да се противопоставим успешно. Предполагам, че децата също го разбират от мач на мач. Тази победа всъщност спомена точно за това. За победа на такива отбори тази вяра в възможностите се увеличава. Но пак казвам, относно качеството на играта, мисля, че имаме още доста да намаксим. Да поговорим за областното първенство, там някакви проблеми за коалиционен лидер. Хоримото обаче там и така преходът от тези мачове. Ами тази година, най-бори 99-та, на който съм треньор, ние участваме в областно първенство, което всъщност е сред между много малко отбори. И това са отборите от областта, които не са чакали такова ниво. Обаче важно е, че срещу нас се изправят сега и година по-големи. Значи отборите са смесени. И тук е момента да децата вече да усетят и те вече го усещат, както е преди два дена в Чирпан, например. Че когато има по-силови футболисти срещу тях, с една година по-големи, например, и ръстово, и физически, така, тогава те наистина се научават да играят по друг начин. Това ги приближава в някаква степен повече до реалността на мъжкия футбол. Те вече... Моя бъл към тях е да е по-бързо излезнат от мисленето, детското мислене за футбола, защото това ще им помогне по-бързо да израснат срещу по-големите. И в това отношение, добре е, че играем срещу по-големи в това областно първенство, но в крайна сметка само 7 мача, ние имаме 7 противника, всъщност ние имаме 6 мача на полусезон. Плюс тези за купата, които са, да речем, в момента е един мач. Така че не съм доволен от самата конкуренция това първенство. Ако искаме наистина да се развиваме, на нас не трябва да силни противници. В този смисъл можем да търсим и ние го правим. Контролът срещи с по-силни отбори. Сега като свършим, може пак да търсим такива срещи, за да имаме полза от тези мачове.
Каква е оценката, която представяте на своя отбор в момента, как да станете му в първенството този матч? Чисто много може би, най-вече. Ами оценката, сега нека първо да приключи, има още два матча, и за да бъдем по-така, с повече впечатление, да бъдем така по-подробни в анализа си, който трябва всеки тренер да си направи, в частност нали аз. За момента оценката ми е добра, много добра може би. Като съзнавам аз, че като няма този отбор, че индивидуално футболистите трябва да се формират. И точно това е заложено в една от идеите за школата. Да се формират като така по-комплексно като качество. Но за да се формира футболист индивидуално, значи той трябва да участва в тази колективна игра пълноценно. И в този смисъл всички тези победи помагат. Ако един отбор, примерно, само губи, няма как да формираш и много трудно ще стане индивидуалните качества да изпълна с пълна сила. И затова като приключваме мачовете, ще си видим на всеки един подробно какво е било представянето и някакъв вид оценка ще си даде. И тогава мога да отговоря по-пълно на въпроса ви, но за момента представянето, което се влагаме, мисля, че оценката е много добра. Добре, къде е силата на вашето отбор според вас? Ами, преди мача с Лудогорец казахме на децата, те вече не са децата, са юноши младши, да се стресваме точно в наименованията, че ние имаме няколко превъзходства така, на този отбор. Едното е, и във връзка с вашия въпрос, че този колектив на Бюро 99, те се познават от доста време. Те са 3-4 години заедно. С едно-две попълнения само. Докато отбора от Горец е събран преди година, примерно, или две. Това е едно предимството, че отборът, който аз ръководя, има възможност във времето да опознае по-добре вътрешно, да се опознаят един друг и оттам не само като хора, нали, като двигателни навици и футболни умения, което дава възможност да предвидят повече така, неща по време на футболната ситуация. Тоест, всеки един знае силните страни и слабите на партньора си. Плюс това те виждат кой как се развива. Нали? Че примерно от миналата година, ако конкретният футболист е имал такива слабости тази година, вече той се е развил и така нататък, защото те правят развитието и много динамично. И това е много предимствата. И плюс това, мисля, че са така, не кажа с голяма дума, но те са добър колектив. Между тях няма хора, които да пречат, най-просто казвам, на работата. Точно обратното, предположение, че много се изисква, тези хора, които дърват отбора напред като лидери на отбора, въпреки че са на такава крехка възраст, просто те го правят и това се случва. Другото, което е относно играта, предимствата са, че играят много задружно. Дори да бъркат непрекъснато и да нямаме това притежание на толкова, което искам аз, тази непримиримост, независимо също кой време, тази непримиримост на отбора ми дава така доста оптимизъм. И това е много важно, да формираме някакъв характер. А за конкретно технико-тактически качества, мисля, че от ден на ден ще ни подобряваме. Ние затова сме тук да работим. И основно това са нещата от 3-4, които ги изброих, които могат да отличат този отбор, който на вас ръкува. Аз бих добавил на много впечатление, че отборът има силно статичните положения, които така по-лично наблюдение от мачовете, които съм наблюдавал. Споделяте ли това мнение и тренирате ли такива неща? Заучени положения са между другото срещу директно от практически болен на бегало срещу Лудогорец. Ами, ние тренираме. Да, ние всичко тренираме. Опитваме се да обхванем всички страни на подготовката, като се съобразяваме с съответната възраст. Значи ние точно това акцентираме в школата на нашия клуб, че децата трябва да упражняват такива, ние трябва да формираме такива навици, умения в тях, че те да съответстват на изискванията за самата възраст. В това отношение статичните положения са част от подготовката, статични и заучени съответно. Сега вкарали сме гол от свободен удар, да, но когато играта е предвидно равностойна, някакво стандартно положение може да даде предимство в резултата. Да, последните няколко мача не се случва,
стремим се да сме на ниво в това отношение. Доколко успяваме, понякога не сме се получава, дори се спада в смешни ситуации, но ние няма да се откажем и ще работим и ставим в стандартни положения, от игра, от заложен топ, от различни ситуации, позиции, корнери, свободни дали, така че не спираме в това отношение да се развиваме и дори има така, те са номерирани самите стандартни положения. Когато става група, не става, обаче когато се получава наистина, дава някакво предимство. Правилно се, че на момента успяваме да го използваме. На какво ще се отговорите? Защото вие сте така наставили не само по групи, отполагаваме и така. Споделяте ли с вас някакви неща? Ами, каква е атмосферата на вас? Атмосферата на моменти е малко зависи за предмета на разговора, който се води и какво точно правим. Значи аз съм на мнение, че ние не трябва да се ограничаваме само с чисто футболните така, неща и нещата от живота за нас имат значение за мен. Лично аз, какво се опитвам? Ами, най-напред те знаят от мен, че те трябва да бъдат най-напред хора, да стават хора. След това са спортисти, нали, футболисти. Опитвам се да, доколкото мога, аз колегите ми също, но така смея да го кажа, да имаме повече наблюдение върху техния личен живот. Не искам да кажа, че ми трябва да сме 24 часа с тях, но да им контрол над живота им не само на терена, но и в училище. Затова контактувам и с родители, с учители. Така че не трябва да се спира в тази срока да ги развиваме. И плюс това основно нашата работа е, когато работим, тези деца да разберат, че те първо трябва да изпитват радост от играта. И същевременно да не забравя, че за тях футбола е, след като ги готвим за професионални футболисти, футбол за тях е работа. А тази работа е тежка работа. Така че в този смисъл се стремя и аз да изграждам децата комплексно. Вече кой докъде ще стигне, зависи изцяло от тях. Така че това е отношение на контактите ми с тях. Да има настроение, когато обаче трябва да се работи и да се повиши тон, разбира се, че никой не им се спестява. С риск дори да се прикара някой, но в крайна сметка тези два са футболисти и да се стигне до някаква степен на майсторство, трябва да се минат етапи, които не са много леки, както за децата, така и за самия треньор. И това е естеството на работа. Така че никой, който е дошъл в Берлин, не трябва да се прави иллюзии, че живота му ще бъде спокоен и лесен и резултатите ще бъдат така без усилия. Така че в този смисъл, аз ги възпитавам и ги уча на това, което и аз самия мога да дам. Сме интересна за втруна възраст, не точно втруна, а специфична втруна, с малко 15 годишни, трябва да са подобредени. Какво мнението ви за школата на Куба като цяло? Не да давате оценка за работа на колеги или нещо, но така за децата може би вашето наблюдение. Ами, треньорите от школата се познаваме също от доста време, което също е много голямо предимство за нас. В тази връзка, и дори да не беше така, ние всички познаваме всички деца в школата. В по-голяма или по-малка степен, ние сме точно да ги познаваме тези деца. Аз мога да кажа, че тези, на които аз съм тренирал, вече втора година, нали, нещата са добре, защото се познаваме взаимно. Но нещата са общо взето много добре в школата, като има предвид условията, които са създадени в последните години. Има предвид изискванията на директорите, които бяха в последните години. И това го твърдя най-сериозно. Сега всеки има право на мнение, но при положение, че има контрол и над треньорите, нещо, което е много важно и е добре за нас, няма как това да не се предава на децата. Стига да се намери точно мярката, не се прикаляваме и тези деца да не бъдат прекалено навиквани или примерно да се залита в посока, която не е правилна за тях, да бъдат нагробявани виждани. Аз мисля, че ако правим работа, има условия, които са създадени в клуба за работа на треньорите, са ключни. Сега се прави, мисля, че е почти готов и новия терен. Точно така, много комитет. Плюс това, ръководството от нас е много добре към школата. Мисля, че до момента нищо не ни е отказано. И децата целогодишно работят на хубави условия, което
Ако така продължаваме, виждате, че последните години имаме и успехи, ние трябва сме оптимисти, че ще бъдем една от най-добрите школи. И като добавим сантимента, който примерно лично мен ме засяга, аз съм израснал в тази школа и повечето от колегите, така иначе професионално се отнасят. Мисля, че ако като към добрите условия за работа се добави и духа, който трябва всеки един от малките така подрастващи, още подготвителни подготвителните групи да, така да, как да кажа, да го попие себе си. И нещата наистина ще се случат. И всички знаят, че ако една школа работи така, години наред, ако работи добре, няма как да не изкараме качествени футболисти, които са наистина продукт с марката на гърба. Така че в това отношение мисля, че сме така привилегировани, че работим тук, в този клуб. Лесно, нивото на детско-юношеския футбол в България според вас какво е като пункт? Според мен нивото не е много високо. Ако се опираме на някакви факти, виждаме, че в момента отборът, който е в Шампионска лига Лудогорец, регистрира загуба след загуба от връзниците си на възраст старша. 0 на 5, 0 на 3, това са отбори от европейска класа на юношески и така формации. Аз имах възможност един-два турнира така с отбори, които са примерно миналата година в Сан Марино, което беше много полезно за нас, да сравним някъде само в 3 мача с отбори, които са от други държави. Но не само това. Сега през гражданите средства за информация ние имаме много, много голяма възможност да наблюдаваме и юношески формации от други държави. Мисля, че ние чувствително изоставаме. Обаче това не означава, че в никакъв случай ние трябва да се отчаяваме, напротив. При нас вече има възможност да работим и ние по съвременен европейски начин. Относно методика и така нататък. И ако ние продължаваме, нали, ако наистина имаме възможност да се мерим с най-силните отбори, по-често срещи, по-често контакти, само по този начин може да ги нивото. Всичко останало са детайли, свързани с регионалните условия за развитие на футбол. Нещо, което е дъвкано много, много време от всички, само се повтаря, но не се прави чак такава голяма крачка за развитие на футбол, въпреки всички усилия, които се полагат. Мисля, че ние сме много малки места, където наистина се обръща внимание на школата. Но нивото за мен не е високо. Не е високо. Има отделни единици, които така могат да бъдат на нивото на най-силните отбори. Но като колектив, като отборно представяне, ние изоставаме и то се вижда. Последното голямо първенство, което бяхме, въпреки предишната ни игра, реализирахме, мисля, че 3 загуби. Така че имаме още доста какво да работим. Много е комплексен въпрос и много е дълъг отговор. Добре, към края на разговора, какви са амбициите ви и така вашите възгледи, свързани с работата ви? Амбициите ви има предвид с този отбор, който имате в момента, какво искате да достигнете? Ами, аз по личните въпроси им говорих, че за мен ще бъде най-голямото постижение. Да наистина след 2-3 години, сега не знам дали премина ще бъде само на този отбор, на тази възраст треньор, но наистина след известно време, когато излезем от юношеска възраст, да имаме наистина изградени футболисти, доколкото мога да стане дума за 18 години. Това е една футболна възраст, в която ние искаме да бъдат така комплексно развити и готови за мъжки футбол. А ако не на 100%, поне сега не си сложим много с цифри, но те да имат възможността наистина да се проявят на ниво мъжки футбол. В фаб-група най-вече. И въобще не трябва да се притесняваме, че по-малко футболисти, примерно, виждаме скоро имаше случай в националния отбор, имаше 16-17 годишни футболисти. Да, но вега се в България точно. И сега не знам дали има в България, аз не липсва смелост да го налагаме тези хора. Говоря като цяло, говоря за. Но за мен ще бъде наистина удовлетворение, ако наистина някой от този набор излезне като футболист с наистина силно, ярко и индивидуално присъствие. Защото дори да спечелим 2 или 3 купи, както имаме, ако ние нямаме футболисти, които са наистина качествени, излезнали от школата на народа, значи ние за какво работим тогава?
И в този смисъл една или две победи или една-две загуби не означават нищо. Просто нашите усилия трябва да бъдат насочени точно това към формирането на отделните футболисти, конкретен играч. Нека да всички да го разберат това нещо. Мисля, че нашето ръководство го е казало и пред нас, и така на обществено мнение, че това е смисъл на наша школа, която има претенции да бъде водеща, която е нашата. Това е мнението. Накрая може би вашето пожелание към съществува да се отбавя по някакъв начин, с което да приключим този интересен разговор. Ами, към всички да обичат да роят, тези, които наистина са привърженици на роя, да бъдат привърженици в истинския смисъл. Хората, като мен, които са израснали тук, много добре знаят какво представлява Берое като традиции. Даже едно от нещата, които аз лично съм направил, това е да запозная децата, които нали, тренират под мое ръководство с историята на клуба. Съкратена форма. И аз го направих съвсем скоро. И първо те трябва да го знаят това нещо, но цялата тази атмосфера, която се създава на мачовете, целият този дух, който е тук от града, от подкрепата на привържениците към първия отбор, цялото това отношение на всички свързани с Берое към работата, ами мисля, че от това по-хубаво нищо няма. Като на всяки нива ние, както виждаме, на последно време клуба се развива на всякакви нива и е вместе на стойностите в България. Така че това ми е основно пожеланието всички да обичат Берое наистина както трябва. С нещо, което могат да допринесат положително с тази своя любов към клуба. Ако има хора, които обичат Берое, но са готови да го критикуват, и то много често неправилно или необмислено и привързано, към тях мога да им кажа да бъдат малко по-спокойни и търпеливи, защото нещата, когато вървят във всички така, на всички нива в един клуб, няма как да не се стигне до резултата. Просто хората са много търпеливи, но за мен това е. И ако може още малко повече хора да обичат Берое, това мога да кажа. Чудесни финални думи, благодаря ви за този разговор. Пожелавам успех както на вас и на вашия отбор, така и на цялата българска школа. Благодаря. И се надяваме, че ще побеждавате наред. Ще се опитаме и ние да се радваме хората. Добро, това беше това за микрофон и продължаваме да останем с тези предаване. Днешната ни игра, за да има време компютърът ни да обработи резултатите и се подготви за жребия. Светът е Берое и ето какво ни очаква тази седмица. Следващия двубой на мъжете от тази група е още в петък. Съперника се стават на Левски, а двубоят в столицата ще се играе при закрити врата. Всички ще бъдем поне духовно с нашите любимци и се надяваме, че те ще ни зарадват с една изключително важна победа. Още веднъж 7 ноември, петък, 17.45, Левски Берое в матч без публика на стадиона. В сряда 5 ноември пък дубливащият отбор на Берое ще се справи срещу Литекс като гост в матч от младежката група до 21 години. Вижте всички матчи от школата, които предстоят тази седмица. Сега да пристъпим към отговора на днешният ни въпрос. По-рано ви попитахме кой е играчът на снимката в нашата фотозагадка. Верният отговор е Станислав Костов. На екрана виждате изписани победителят в днешната ни игра, който бе избран от нашия компютър. Честито на печелившия, ще се свържем с теб, за да уточним как да получиш своята награда. Това бе всичко от Брой 23 на предаването. Надяваме се, че ви е било интересно. Не спирайте да подкрепяте и обичате Берое. Очаквайте ни отново следващата седмица, до тогава знаете, няма мое, няма твое, светът е Берое.